Не трябваше да става така. Исках да докажа, че не е убийство. Но за да бъдеш максимално обективен при разследване на престъпление, е необходимо да не да доказваш това, което ти смяташ, че е вярно, а да махаш едно по едно вариантите, които според теб са малко вероятни. И никога не трябва да се изключват възможностите да се направи грешка. Доктор Галина Стоянова е завършила бакалавър в Академията на МВР през 2000-та година. Първият си магистър специализация право взима през 2006 година във Великотърновския университет. От 2007 до 2015 работи като юридически съветник и в същата година завършва втората си магистратура, специализация социална и юридическа психология в Софийския университет. През 2019 завършва и докторска степен с дисертация по темата «Политики за превенция на зависимостите от психоактивни вещества». Работила е в ГДБОП по отдел борба с наркотици.